Здравейте! Вие сте с прогнозата за времето на BTV. Казвам се Станислава Цалова, метеоролог и водещ в BTV Media Group. Благодаря за номинацията. Тя показва, че човек би могъл да стане зелена личност, дори и без да демонстрира това. В ефира на BTV в прогнозата за времето и не само, по естествен начин приобщаваме хората към природата. Опазването на природата е естествен инстинкт. Ние инстинктивно пазим децата си, дома си. Зрителите ни виждат, че природата има нужда от нас и от грижата ни. Човечеството често приема за даденост природата да бъде в наша услуга. Тя обаче не работи така. Има свои закони и ние сме тези, които трябва да се съобразяват с нея. В ефира на BTV често показваме красотата, която е навън, но също и бедствията, които са част от живота и за които е добре да сме възможно най-добре подготвени. BTV е единствената медия в България, която следи сезона на полените и дава прогнози и препоръки от специалисти за алергиите. Голяма е грижата и вниманието ни към животните и домашните любимци, като често и за тях има прогноза и препоръки. BTV е и любимо място на децата, които са чести посетители и участници в прогнозата. Програмата за развитие на ООН не случайно избра BTV за реализацията на проекта си Weather Kids в България. Да изчистим България заедно. Зелената седмица, интерактивният комик за деца Зеленко и мисия Добрият пример. Това са само част от зелените инициативи и кампании, в които участвам. Вярвам, че чрез примера, който даваме всеки ден на екрана и извън него, можем да вдъхновяваме промяната и да показваме, че грижата за природата е грижа за нас, за нашите деца и за нашето бъдеще. Благодарим ви, че сте с нас!